Добър вечер, уважаеми зрители, на предаването Кота Спор. Правим го след загубата на Левски от Локомотив София с 2-3 на стадиона в столичния квартал Надежда. Неприятна загуба за сините, то всъщност няма приятна загуба, но точно идва точно преди дербито с ЦСКА София. И отделно това пък сините губят и точки в борбата за челните места, защо не и за шампионската титла. За последното специално имаше съвсем, продължава да има всъщност, съвсем осезаеми надежди с оглед на играта на Левски в мачовете от първенството. Ще да кажа, като изключим първият двубой срещу ЦСКА 1948, но дори и тогава Левски тотално надиграва своя съперник. Една атака, един гол, случи се загубата. От този матч всъщност до днешния Левски не беше допускал гол във вратата си. Сега за един двубой, три, което е доста странно. Още повече с оглед съперника, който не предвещаваше сините да инкасират три гола във вратата си. Самият наставник на Локомотив София Станислав Генчев призна след мача, че очаквал железничарите да вкарат попадения на Левски, но не и три. За мен другото, то не е и за мен, само за всички фенове на Левски, но най-вече и за старши тренер Станимир Стоилов. Другата крайно неприятна новина е контузията на Ноа Сонко Сундберг. Не изглежда да е много лека. Най-искрено се надявам да бъде възстановен за двубоя с ЦСКА София, макар че поне на пръв поглед тая задача изглежда твърде трудна. Със сигурност адски много ще липсва в дербито от следващия кръг Сундберг, категорично най-стабилният защитник на Левски. Много, много нелепа травма при падането върху крака на Пламен Андреев. Вече зависи какво е състоянието на глезена му, колко време ще отсъства. Жоро, ти нещо по играта? Аз какво по играта? Мога да задам един въпрос. Не го приема като заяждане, но до някъде аз мисля, че... Тоест трябва да го приема като заяждане. Добре, приеми го като заяждане тогава. Не смяташ ли, че прекалено много така отбора беше вдиган, казвам на жаргон, в последните мачове. Въобще от тази година, от миналата година е подема, но особено след мачовете е спал, като е и да в вътрешния шампионат. Прекалено много така преекспониране, голям възход. И като че ли това, според теб, не подейства ли малко така замаяващо за част от играчите? Казвам за част, защото в отбора има доста опитни професионалисти, които едва ли подобни така медийни изяви и квалификации биха им въздействали. Но има и по-млади футболисти, има и играчи, които пък не са защитавали такъв тип, фаналите на такъв тип отбор. И в тази посока не мислиш, че има така някакви слабости допуснати? Ми много е. Не слабости, не знам. Съмнявам се да има допуснати. От самите футболисти говоря. От самите футболисти може, но съм убеден, че той всъщност и Станимир Стоилов намекна за това след един от двубоите, в който пък Сонко Сундберг при решен матч си спроси червен картон. Явно е имал. Явно е имало такова нещо. Самия Станимир Стоилов намекна за това. За сега дали това главозамайване е дошло с оглед хвалепствията в медийното пространство, дали заради евентуален интерес от чуждестранни отбори към дадени футболисти. При всички положения го имало, но аз съм убеден, че Станимир Стоилов се е свършил достатъчно съвестно и добре работата да ги приземи летящите в облаците. Да, но се вижда, че отзад нещата се пропукват. Три гола ти сам казва. То всъщност е факт. Един гол до сега в шампионата, до сега в същите мачове, в един матч три. Еми, пропукаха се много, много неприятно се пропукаха. Надявам се, че това да е било. Така да го кажем. Това да е било.
Предстои много, много важен матч. Няма какво да го коментираме следващия двубой. Надявам се, ако наистина е имало главо замайване, което е довело до тези три попадения във вратата на Левски, вярвам, че ако е имало такова, Станимир Стоилов отново набързо ще ги приземи футболистите. Лошото е, че Локомотив София го изпревариха с приземяването, което се коства важни три точки, пак казвам, в борбата минимум за челните места, защо не и за нещо повече. А какво ще е за съдията, много ми е интересно? Ами аз... Да, аз нямаше както да... Както в предния матч с Кабаков, някои твои колеги бяха доста по-остри. Нямаше да... Ми, да, аз за Кабаков... Говори за колеги, които са така пристрастни към синия отбор. Не... Какво има да говориш с намеци? Доеена и... В спортната журналистика, Томислав Русев, аз мисля, че си го каза абсолютно точно. В неговия влог... Не го ли не прибърза ли малко така с определението доеен? Все още е на такава възраст, която има доста така пред него. Но никъде не говорим за Томислав Русев. По принцип, той беше доста по-остър в изказването си, в оценката на матча с Лудогорец. Сега също имаше някои така решения... Ами аз мисля, че сега да го кажа, след този матч няма никак да е неправилно. Мен много ми се иска да видя подобна ситуация на матч на Лудогорец. Дали този гол ще бъде признат? Интересно. Слагам се главата, слагам, че този гол ще бъде отменен, ако трябваше да е срещу Лудогорец. Чул, че е избождаща игра с ръка. Кацаров, ако не се лъжат, си насочва с ръка топката към своя съотборник. Там тръгва атаката за гола. Викат Валентин Железов от ВАР сам да разгледа ситуацията. Наясно сме, че в подобни ситуации в 99% от тези ситуации, в които главният съдия е извикан сам да разгледа ситуацията, решението му се променя. Тук самият Железов гледа сигурно 2 минути ситуацията. Аз не виждам какво толкова имаше да се гледа в интерес на истината. То е очевадно. Играта с ръка е очевадна, очеизбождаща. Един друг колега... И тук вече говорим при оставащи 8 минути до края на матча. 8 минутно беше продължението. Тоест, този гол са отменя Левски. Имат възможност с атаки да стигнат до 3 точки. Матча става друг, това е ясно. Ясно е, че Левски натиснаха в края, особено след като изравниха. Спокойно можеше да победят. Да, но това не променя факта, че за защита бяха допуснати доста по-късно. Остави я защита, ти ма пита за съдията, да, за съдийството. В този контекст имам да питам нещо друго. Един друг колега, също доайен, така популярен с червеници и пристрастия, преди години говореше за директива. Има ли нова директива? Глупости. Чакай сега, защо да са глупости? Има ли нова директива според теб, този път в друг цвят? Тя тази директива е от 11 години, бе, Жоро. Добре. Що се правим на лъби? Може от малко по-малко. Тази директива от 11 години. Ясно, и тогава... Какво говорим тогава за шампионски титли? Знаем как се свири на този отбор. Можем да говорим тогава за шампионски титли. И за Левски, и за ЦСКА. Които тази година и двата отбора афишират. Няма значение дали ЦСКА София ще се надигне, дали в случая Левски. В момента, в който някой от тия два отбора са надигне, изследва и това нещо. Тук категорично не искам да оправдавам загубата на Левски единствено с решението на Железов. Защото Левски, ако играеш както в предходни матчове, можеше да се спечели спокойно и да не се стига до тази ситуация. Матча като че дали... е обратно до сегашния матч. Левски тръгваше с идеята да вкара първи гол, точно да това, дотисне... Точно това ще я да кажа. За пръв път от адски много време Левски не упражни натиск, не създаде
няколко голови положения до 10-та минута. Напротив, случи се точно обратното. Локомотив София поведе, можеше да вкара и втори гол. Не успя, Левски изравни, на два пъти изравнява, показа характер. Нищо чудно, пак казвам, в тия 8 минути, 8 минути в футбола са доста време. Да беше стигнал и до победата. Така или иначе резултатът е 3-2 за Локомотив. Но ето, Левски се надига и преди малко каза, Възход, Купа на България, мачовете с Павлог, да, имаш срив срещу Хамрун. Но в първенството вървеше без грешка след първия двубой. Нямаше допуснат гол. Ето, Левски се надига и следва и това нещо. Когато някой има реални претенции, когато дори посмее да си помисли за шампионска титла, се случва и това нещо. Значи остава да изгледаме мача ЦСКА Славия. Еми, ще го изгледаме, ще го изгледаме. Въпросът е да... Съдийството имам предвид. Да, ясно. Какво имаш предвид? Не трябва обаче, разбира се, търсим винаги съдийския фактор. Но добре, ама тук... Не само тук, в последните години този фактор постоянно се появява точно в определени моменти. И то точно в една посока, плюс на една посока и в ущърп на други посоки. Ими, за това говорим. Ами... Имаше доста остри коментари и на полувремето. Там пък... Да, в студиото на Диана. За фала, от който Левски изравни. Значи... Ето, там има игра с ръка, която е по-никаква от тази, при която падна гола на Локомотив. Системата ВАР, каква обективност дава на срещите и на решенията? Еми, това е обективността, нали я видя? Ние видяхме на крайния изход и крайните решения се взимат пак от хора. Украсена в един цвят, какъвто е тревата, на който се играе футболните двубои. Не знам, България може би трябва да се системата ВАР да бъде като в тениса. Компютър да определя решенията, крайните. Еми, то компютър ще определя, и то компютър ще се настроява от БФС. Точно така. Всъщност софтуера. Важно е кой прави софтуер. Еми, за какво говорим? Сидим тук, се чешем езиците, но ние хубостници правят каквото си искат. Да видим. Викат те при очевадна игра, айде да нямаше ВАР, разбирам, не е видял. Да не са го извикали от ВАР, тогава щяхме обвиним ВАР съдиите. Всичко се беше като трябва. Ама, от ВАР стаечката те викат, което означава, че са видяли нарушение на правилата. Ти огледаш две минути, виждаш, че има игра с ръка, че той се подава буквално с ръка към своя съотборник. Посочваш се мониторчето, център. Нека да спрем до тук. Ще има още 100%, ще има много случаи да коментираме решения съдийски. Преди ВАР и след ВАР и извън ВАР. Те като изварят Левски от играта, след това ще изварят и ЦСКА София и ще спрем да ги коментираме съдийските решения. Просто няма да има смисъл вече. Тогава може да видим обективно съдийство. Мрачно, много мрачно.